Надявам се, че се виждаш ти. По-важното е аз дали се виждам. Какво да ти кажа? Лентата за коса къде е? Здравейте и добре дошли в моето видео, което е само мое, без никой друг. Не, майтап си правя. Всъщност, размести камерата, край вече не се виждаме. Не, майтап, виждаме се. Това е едно highly requested видео от всички набори на сестра ми. Благодаря. Ето, заповядайте. Много поздрави на наборчетата ми. Което аз, не аз, а тя, което тя ще ме гримира. Тя не е гримирала човек, не е гримирала себе си, няма и тия какво се случва с грима. Ще бъде пократително. И трябва да се стара и смисъл, не на базик. Започни туториала. Първо се прави виждате. Как се уча, когато ти среща виждате, като ти се среща? О, ма не така здраво да парежиш. Ама не ще го направи. Така. Не, добре, хайде да си правиш каквото си знаеш. Нямам идея какво мажеш човек. И се чувствам много странно. Аз сам идея да ти кажа, така че... Много ме е страх. Имаме и човек, който ни казва колко е зле положението от 1 до 10. Ако нещо бъркаш, не се притеснявай, винаги мога да го замажеш. С плюнка. Няма проблем. Заплюй там. Служи му малко гел да Ами си. вижте, мисля, че еднакви по принцип да ти кажа. Това е чара ми. После що не съм си правила, виждате еднакви. Добре, Виж ли знаеш колко е какво, трудно? знаеш какво, повече нищо няма правя. А, така, умно решение. Ама не маца по ръката си. Ами къде да го сложа? Цялото лице да ще го сложа. Не само на носа, човек. Прави на антихрист. Какво правиш, бе? Ти искаме цялата основа? Мъкни, бе. Добре, че взех ти Джос. Моя, каква е, бе? После трябва да го размажеш, има и предвид. Какво ми правиш, брада ли ми рисуваш? Надявам се, че съм много красива и да не пише нещо гадно на лицето ми. Сега ли ме удрай? Гадно е като трябва пипниш, а? Нищо, че ми сложиш червило и няма да се виж. Ма червено ли трябва да сложа? Не Не знае какво искаш. Another one. Не, моля ти се, сега постарай се. Имаш работа. Ама да, мини ми през видео. Зле ли е? Не, чакай. Какво да правя? Сега. Какво да правиш, не знам. Ти си гримьора. Аз не трябва да си направя сенките, бе. Ако ще правиш нещо драматично, да. Всичко тук е за сенки. Ще спрем видеото, докато тя си избере. Спокойно, аз се ужасявам повече. Не, аз имам чувство, че ти бъркна в код за това. Аз се ужасявам повече от тая мисъл. Ама не се размазваш с пръсти. Все едно ме бомбандираш. Бомбите на Хирошима се спускат от глави ми. Не е толкова зле. То това няма как много да го объркаш. Майсторе. За маската правим първа боя. Кажи кой цвят взимаш и защо? Някакъв безцветен. Давай, Сашко. Влизат едни такива чеса. Прах от... Много са ти малки очите. Така е. Малки са ми очите. Как ще си бръкна в окото? Добре, бюти гуру, спокойно. На всички се случва. Ти се опитава да се видиш. Не се опитвам да се видят Калин, че отзаре също има такова, като гледал. Фак. Ама аз не съм се гледала. Взе най-тъпия цвет от палитрата и я оставя. Айде, затваря си очите, ще си гледа очи. Току-що се отвори очите. И Да, да си някой взема цвят това. си сложих. Не съм. Айде, затварям очи. То в тази палитра е 95% лилавото и мейкъп бюти гуру. Ще отворя очите и ще видя какво правиш. Така или иначе аз ще го монтирам. Тук не трябва да го махна. Да, размазвай. Размазвай ми, ме. Размазвай. Това по лицето всичко си седи как си го сложила. Не се притеснявай. Добре, че няма да излизам след това. Това беше най-гениалната ми идея да не излизам. Чакай малко. Да ги отворя? Да се обърна ли? Не. Или ще оплаша някой? Ще оплашиш някой. Един ли е цвета или са много? Поне това ми кажи. Заслужавам да знам. Един е. Какво толкова си оплескала с един цвят? Имам въпрос. Ако нещо е паднало много под окото, че как трябва да го махна? Кърпичка. Усещам как кърпичката се допира до мен. Размажи с пръсти. Какво ще се занимавам тук с четки? Тук няма нищо. По-добре ли? Задоволително. Пак достатъчно зле. Не, ама как да ти кажа, че е много зле. С кой ще разнасяш? Искаш ли така коя четка? На кой му трябва четка? На кого са му нужни четки? Стига си треперила. Мирам от страх, аз ти казвам. Том няма много варианти. Стой. Не гледам.
3 weeks later. Да. Не знам, обаче усещам, че е синьо. Брат, не знам, но виждам синьо с затворени очи. Не знам, обаче усещам там, където минаваш с четката, усещам цвета. Аз съм Съвсем баба си Ванга. сперкала, само това ще ти кажа. И сега някакво отварям очи. Нищо общо. Нищо общо. Синьо-зелено е, нали? Да. Наистина ли или ме шумите? Да. Нека свържете с мен, да им предскажа бъдещето. Ще направя профил в Инстаграм. Румбата ЗНВС. Б. Модерна ли съм? И ко? ЗНВС. Само за хора от Варна ли ще отговаряш? Не, то нали трябва за хора, които познавам. Може би и двамата с Никола да ми пишете. Отвори си очото. Оф, много мраз да сте с затворени очи. Око ми. А. Отвори си окото. Кое от двете? Защо кажеш отвори си окото, аз се отварям и двете? Обръщай се. Ох, няма би. Се сърбяме, извинявай. Не знам, обаче точно това движение, като го правиш, ми е много приятно. Да ме гледа. Да, цвета. Да, познай кой цвет тук да слагам. Що ме в края, принципно трябва да е някой по-блестящ цвят, тъй че ми трябва да е и по-светъл, златно. Ами не знам, точно не го виждам. Червено. Не е червено. Абе, не знам да е. Може да е пак лилаво, защото тук лилавото е много. Знаеш ли, че имам вече 310 абоната? Много благодаря. Никой не ме е гримирал професионален гримьор. Дали той ще ми се кара? Имам чувство, че едното ти око е по-голямо от другото. И не се е бавам. Кое е по-голямо от другото? Я покажи на камерата. Това е ли това? Кажете, това око по-голямо ли от това? Да, брат. Ти ще кажа. Може да има хора, които мислят, че окото ми едното ми око е по-голямо от другото. Аз прено смятам, че единия ми крак е по-голям от другия. Искам да си отворя очите. Трябваше да ти засичам колко време ще отнеми да ми направиш очите само. Това зеленото много ячива. Сигурно не е зелено, нали? Сега, следва фондютен. Може да си избереш всеки. Моля да не си избирай този, че е много тъмен. Ама нищо няма проблем, служи го. Нали кажа, че той е бил твоя цвят? Ами, то всеки един е бил моят цвят някога. Айде, ще сложим на катрис. Тук как се взима, бе? Текна ли? Хубаво да го размажеш, ако искаш. Текна. Само си ми че ще падне в устата. Текна! На какви работи те подлагам и тебе и себе си? Когато усещам как ми се разместват зъбите тук. Оранжевото ми детенци. Красавица не съм. Красавица си ти. Седно си ми прерязала гърлото. Този път не текна. Ама косата ми. Така се фонжите на колко е това. Коректор, да. За жалост нямаме голям избор в коректор, имаме само един. Ами, по принцип, ей тук. Малко, няма нужда да е много. Малко, съвсем малко е тук и малко на челото. Айде, супер си. Перфектно. Всички момчета да се наредят на опашка. Да се гримират при мен. Ти момчета ли Джефри гримираш? Стар. О май гот, гримирам Джефри Стар. Не можеш. Представи си да бяхме приятелки с Джефри Стар. Аз почвам сънувах един сън, дето си някаква надъпва с Джефри Стар. Майко, наистина ли? Да. Това даже не мога да си го представя. В смисъл, толкова е нереално. Искам да кажа, че в фондютена и в коректора има грамадна разлика. Ама то по принцип трябва да има разлика. Реално, Сега малко ще излезе от камерата, но просто искам да я видя от по-далечен план. коректора реално трябва да е с един тон по-светъл. След това вече ти решаваш дали ще бронзираш, дали ще слагаш руж. Всъщност можеш да запечаташ с пудра под очите. И това. Така. Сега взимаш оттам и слагаш под очите. Влезе ми вкуса! Мисля, че това е достатъчно. Колкото е сложила, достатъчно е. Много ли е зле ситуацията? Защо гледаш така? Много е зле. Какво сбърка с пудра? Какво се случи с ръката ми, бе? Някой се опудри яко. Дай на мен, Тук ще той си пак пудрата върху кръка ми. Която и без това е малко. Без какво трябва да бронзирам? Ами ето ти ги избери си. На голяма четка. Ето с четка, аз лично бронзирам. Надявам се да ти е удобна. Ако не ти е удобна, ще изберем друго.
Значи е задоволително. Работа стана по-добре. Ядях сапун като малка, мирише хлепило, лъкочистител и течността за чистачки. Някои от тях още ми харесват до сега. Не ми харесва течността. Не да ям сапун, течността за чистачки и лъкочистителя. Ами бронзант, ако искаш. Да започнем с бронзант. Че си кой ми е по-любим? Не, той просто с много Много мирише. И бях с теб, когато го купувахме, така че. Да. Някоя идея, къде трябва да слагам бронзанта? В принцип бронзанта се слага ето тук. Една рязка черта, нали? Или няма нищо. Ми ще сложиш втори път. Ако не ти стига, може да вземеш от този. Ама много леко, защото този е... Охо. Не, сега за теб. Това е като петно. Да. Ами, ще съм лоша да си сложа още фонтен, тъй като искам да ти правя хубаво. Реално е Ама петно. то реално има и тук отдолу. Тъй, че аз трябва да го махна. Реално тук има петно, след това има една малка ивица. Да, аз затова искам да го махна. Усещам, че лицето ми става един казус. Ще игнорирам факта как слагам върху бюти блендера. Игнорираме факта, защото тя трябва да си прави каквото иска. Реално, ще направя ето така и ще си сложа много бронзата. Сега ми покажи пак къде трябва да си сложа с пръщенци, бавничко, да видя. Пикасо. Пикасо рисува по мен. Имаш право да си избереш руш. Какво трябва да си сложа, може би? Ами аз лично си го слагам с една Какво се е скосена случило? четка. Добре. Скосена четка, защото с нея ми е най-лесно. Виждаш ли къде си бронзирала? Този... Не. Слагаш го над бронзанта. Ама не прекалено много, за да има място и за хайлайтер. Има хляб в тебе. Мога да им двете на курс в София. Време е за... Хайлайтера! Ами виж сега, имаш много голям избор. Знам, искам моя. Прахообразен Искам или... моя. Твоя Искам моя. най-добрият избор. Много го ползвам това хайлайтер. Знам. Много. Така, избери си, четка, ами Не, или тази с много тази, ми- или с тази, или с тази. А тази за какво? Тази е много, принципно, мен ми е много голяма за хайлайтер, затова я ползвам. Да, он такива, къде трябва да се сложа хайлайтера? Как са кефи. Ако нещо объркам, Диляна е виновна, защото съм гледала от нея как го слага. И поздрави, Дилянче. Аз не знаех, че Диляна се гримира. Не, тя не слага хайлайтера. Поздрави, Нейвчето! Има тук седи от един час и милата слуша глупости и нагледа. Поздрави на Ивчето и Да, на Нина, спира, и на пускай Алекс, ги. защото знам, ще ми се обидят. На Нина, на Алекс, на всичките там на стелане на колета. Ще изчакам да избереш всички. Ами аз имам много приятели, които... Аз поздравявам единствено Радка във видеята си, тя не ги гледа. Радка е госпожата ми по математика. И Никола веднъж поздравиха, ама това е. Ти тук се включваш веднъж и изреди цялата детска градина. Училище. Не е детска градина. Съжалявам. Интересен начин. Да ми слагаш по цялата. Все едно съм изяла пони. Към ти видео ще има повече гледания от видеото, че с Никола. О, това е чалендж. Чалендж. Предизвика, значи, Мимито току-що предизвиква това видео да стане по-гледано от видеото ми с Никола. Видеото ми с Никола има почти 1700 гледания. И сега най-трудната част трябва да ми сложиш стояла. О, не, чакай, аз трябва да сложа очно. Очна? Очна? Да, очно. Абсурд, брат. Да, очно ще сложа. Не. Стига да виж колко съм красива. Очната трябваше да я сложиш преди фондютена, защото сега ако се наложи да триш и изтриш фондютена. Ами няма да трия. Айде. О, майко, как ти бръкнах мокото. Това може да бъде меме. Колко е зле. Мале, обичта! Какво направи? Осради го? Защо си отваряш окото, брат? Току-що го осрах заради тебе. Много ли е отвратително? Затова ти казах, първо се прави окото, всичко, което искаш да правиш с окото. Ами аз изключих за очната. Има етап си прави. Колко? Колко е зле? Какви са пораженията? Вариантът е да спреш да го правиш по-зле и да продължим напред всички заедно. Супер е. Аз ще разрева. Ето тук вече. Леко, само отгоре, лекичко. Аз трябва да го мърдам. Не, брат, искаш да се завъртя миглата. Мирам от страх. Аз слагам само отпред, бе, брат, миглите отзад нямат нищо. Ми добре, айде, пробвай са.
Как му докосна? Докосна ма тука. Не съм. Докосна. И ми имаш една грамадна черна точка, която просто не може да се прекрие с фонд. Мяза на пеперона. Аз съм пеперона. Като няма челка, нека те черня. Тя луда. Гледа къде те черня. Не, мъква. Не е добра идея. Само докато кажа, че не е добра идея. И вече всичко беше осрано. Мисля така си го за... Ей, така. Да, направо бръкни следващия път. Изкарай окото ни се притесняй. И тогава да служим. След тези мъки... Ао, да, червило трябва да служим. Ужас. Чакай бе. Имам фончето им по блузата си. Мислех да не ти казвам, после да го изтрия, ама. Кога ще го изтриеш? Аз съм плашена. По-напред. Това е червилото на Белбокс. Как? Не е време за сетинг спрей. Да, сега трябва да сложа сетинг спрей. Thank you. Как може да си толкова зле, че да го обърнеш? Добра идея беше. Ма не щупих нищо, нали? Благодаря много за асистенцията. Добре, че е ниво. Сега ще... Гледай са. Само гледай. Не толкова близо мората. Ако ще казваш нещо прочувствено под към камерата, не така. Добре. Аз съм абсолютно готова за моята пълна промяна. Радвам се, че бях... Чакай да видя дали е така. Радвам се, че бях част от този невероятен проект. Беше ми дадена една изключителна възможност да променя себе си. Страх ме. Каква е тази очна? Какво се е объркало в очната линия? И какво е сбърканото? Все едно е тръгнала, ама нещо се е спряла и е забравила. Накъде отива? Прочути е бронзант. Една красива черта на лицето. Ружа не се вижда. Хайлайтър имам и си го сложила правилно, за което браво. Благодаря, Зелена. Сенките са много интересни, няма нищо синьо. Няма нищо синьо. Аз бях убедена, че имам синьо. Ти и червено имаше чувство, че имаш. Да, и червено, но не предположихте. Веждите ми са изключително малки. Тук що забелязах, че изобщо имам вежди. Как ли се добре веждите? Така, добре се веждите, нали? И много са малки. Искам мнение за всеки продукт. За очна. Те продуктите са си добре. Добре, за... То изпълнението трябва да Така, се... изпълнението ми за очна линия. Минус 20, съжалявам. Добре. За сенки? Може би 7. 7-8. Има какво да се желащи, но ми харесва комбинация. Има какво да се желая, още извинявай, госпожо, за бити гура. Да, можеш и малко повече да ги бледне. Както и да е смисъл, много са добре. Може би сенките ми харесват най-много. знам как са бледни. Сенките ми харесват най-много от всичко. Веждите просто са много тънки, пък аз не ги правя така тънки. Ама аз те харесвам. Добре, ти ме харесваш, но аз не се харесвам. Спиралата е невероятно добре, много добре се справила. 11 направо ти давам, просто невероятна спирала. Бронзанта ми е една чертата и че 5. Там ми даде да го направя, там го направих. Честно казвам, очаквах да е много по-зле. Ако не беше сложила очната, всичко ще да изглежда малко по-добре. Но хайлайтер е много добре си го сложила, наистина. Оцеляла си и мястото и всичко. Червилото е добре сложено, просто червилото е леко е тръгнало да свършва и тото е саботирало тук. Обща оценка? От 1 до 20. От 1 до 20? 15, защото ти е любимо число. Второ, защото да ти кажа, ами добре се справи, бих излязла така. Без очната. Без очната. Но иначе да, беше добре. Очната по принцип не исках да става така, ама няма значение. Мисля, че това приключихме с днешното видео. Това бях аз и моята красива Ненка асистентка. Ненка! Добре. Сашко асистентка. Не съм Сашко! Трети опит. Това е моята асистентка Мими. Също така ми е сестра, кръвна, родствена сестра. Благодарим за гледането. Може да ме последвате мен в Инстаграм. Искам много гледания, ще бия Никола. Да, тя отправя чалендж. Това видео да стане по-гледано от видеото с Никола. Ма не знам колко гледано ще стане, защото ти не са издани много. Добре беше. Той Никола беше много добре, ма както и да е. Може да ме последвате в Инстаграм, може да се абонирате за канала ми, вече сме над 300 човека. Не, много е малка. Малолетна е, малолетна е, няма да я последвате. Вече сме над 300 човека, за което много ви благодаря. И... ами, май това. Добре, благодарим за гледането и ще се видим пак.